През изминалата седмица негативизъм властваше в търговията на българска фондова борса. Борсовите индекси регистрираха понижение между 1 и 4%. Старият и представителен индекс Софикс изгуби 4% през седмицата, като гравитираше около ключовото ниво от 1200 пункта. С малко над 3% стойността си намали широкия индекс BG40. Индексите BGTR30 и BGRATE изгубиха съответно 2 и 1,3%. Индексът BGRATE следи движението на цените на акциите на борсовите дружества, инвестиращи в имоти. Той намали най-малко стойността си по време на борсовия спад. През тази седмица борсовите дружества представиха одитираните си неконсолидирани отчети за 2007 година. Одиторите не признаха 8,1 милиона лева от предварително отчетената печалба на уловно цинков комплекс град Кърджали. В резултат, нетният финансов резултат на дружеството за 2007 година е печалба в размер на 13,8 милиона лева спрямо предварително отчетената от 23,4 милиона лева. Инвеститорите бяха неприятно изненадани от факта и решиха да продават акциите. Книжата на уловно-цинков комплекс поевтиняха през седмицата с 26,40%. Петрол АД ще сключи договор за продажба на част от бензиностанциите си Лукойл България. За евентуалното сключване и осъществяване на планираната сделка се изчаква решение на Комисия за защита на конкуренцията. Параметрите на сделката, като брой и местонахождение на обектите, както и цената, не са известни. Инвеститорите четоха, че новината е добра и купуваха акции на Петрол. Книжата на дружеството регистрираха седмичен ръст от над 23%. В петък много активна бе търговията на акциите на Чугун Олеен АД, които поскъпнаха с 30% в рамките на седмицата. От Чугун Олеен очакват през 2008 година ръстът на производството да е от порядъка на 53% спрямо достигнатите резултати от дружеството през 2007 година. Производствената програма за 2008 година има натурален обем от 38 000 тона и очаквани приходи от дейността на стойност 55 милиона и 400 хиляди лева. В резултат на добрите новини, купувачите оказаха много силен натиск на цената, така че офертите продава изчезнаха за кратко. През седмицата стана ясно, че на 20 май 2008 година в Пазарджик ще се проведе редовно общо събрание на акционерите на Елхим Искра. В дневния ред на общото събрание е предвидено да се гласува решение за обратно изкупуване на собствените акции в размер на 3% или 376 630 акции от капитала на дружеството. Целите на едно такова решение е да се намали волатилността в цената на акциите на емитента. Инвеститорите се плашат от висока волатилност, особено при падащ пазар. Акциите на компанията изгубиха 7% от стойността си през седмицата.